Общинската администрация в лицето на Иван Тотев възложи на инженеринг реконструкцията на площад Централен за близо 12 милиона лева. Ремонтите започнаха преди месеци и изведнъж стана ясно, че за настилка не било говорено в конкретика. И ако пловдивчани искат качествен площад, то ще трябва да доплатят още 4 милиона и 730 хиляди лева. В противен случай Централен ще бъде настелен изцяло с бетонови павета. Общински съвет е използван, за да прикрие немощта на община Пловдив, която 7 години не можа да изготви никакви проекти по площад Централен, нито да ги реализира. И в момента ние месец и половина преди Европейска столица на културата, когато този площад вече трябваше да бъде готов, ние тепърва избираме от каква настилка той да се състои. В крайна сметка общинските съветници избраха от трите предложени варианта за настилка, които са изцяло бетон, изцяло гранит и смесена, последния. Изборът обаче се оказа предопределен, тъй като само гранит с бетон е съгласуваната и одобрена от Националния институт за недвижимо културно наследство настилка. Другите не им били предоставени. Така античната част, улиците и агората на Централен ще са от естествен материал, а останалите от така нареченият земел рок. Там имало един подконкурс проведен. Това беше причина да се стартира процедурата, която процедура инженеринга пак направи, така се доведе до проект, който проект е абсолютно изпълним, реализуем проект, приемлив проект, естествено с всички нюанси от обществени обсъждания, от дебати, от становища на експертни съвети. И респективно това води и до забавяне във времето за изпълнение на проекта. Сега мечтата на всички беше да посрещнем откриването на културната столица на площад Централен. Виждате, че това няма да се случи. Забавянето идва заради обърканата схема. Избиране на изпълнител, който да направи проект. Така наречената инженерингова процедура, срещу която се изказаха и други политически партии. Прилагането и за градският площад според опозицията е недопустимо. Отделно бе припомнено, че общината купи за 100 000 лева, спечелил в конкурс проект за площада, но така и не използва нищо от него.